Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Роман Карасев и днес аз в град Пазарджик, в клуб Кодокан 2008 и говорил с Борислав Владев, кой преди някъде две седмици участва в Африканска отворена купа за мъже. Африканска отворена купа за мъже и участва в Тунис и в Алжир. И постигне голям успех в Алжир и станаха втори, негова сребрена медал. Получих точки за IGF класиране. Това е голямо достижение за град Пазарджик. И мисля, че преди много години няма такова достижение за мъже и в клуб Кодокан, и по принцип и в град Пазарджик. От мен поздрави. Благодаря. Борис, кажи, как чувстваш себе си след тази състезание и след тази успешна представане? Чувствам се добре, с повече самочувствие вече, понеже от доста време не бях взимал медал и със сигурност е по-добър от преди. Добре, кажи малко за само състезание за Тунис, това е първо състезание, къде ти участва. Кажи как там да случва, с кой да се борил се, как да чувства там в Тунис? Ами в Тунис също бях добре. Борих се първата среща с холандец. Поведох след като го хвърлих, но в последната минута направих една грешка и накрая не хвърли той. Така. Добре, след това какво да помислил след това? Еми, по-малко грешки, повече тренировки. Добре, след Тунис ти заминах за Алжир. Не, след Тунис се пребрах в Германия. Там тренирах в Олимпийския център в Кьон. Няколко дни, 3-4 дни. След това заминах за Алжир. И кажи нам за Алжир. За Алжир беше добре състезанието. 4 срещи играх, от които 3 победих. Втората среща малко се контузих и на финала не се получиха нещата така, както очаквах. Но пак е, нали, по-добре с медал, отколкото без нищо. Миналата година ти станаха два пъти държавен шампион. Да. До 23 години спечели златен медал, да, и за мъже в категория до 90 кг. Да. Според мен в категория до 90 кг за мъже по принцип ти хубаво представяне на държавно первенство, да, и имаш голяма шансове да да стане нов такова, как ново поколение за джуджисти, високо спортно ниво в България. Има хубави спортисти в България, 90 кг, той и Ивайло Иванов, и Граматиков, Георги Граматиков, така ли? Той е на 81. А, на 81. Ивайло Иванов, значи да, ти... Да, той е главен. Да, той е главен. Да. Какво ти мислиш в тази категория за... Разбира се, не говорим за Олимпиада 2024 година, а говорим за Олимпиада 2028 година. Как ти мислиш твоите мислене по тази начин? В тази посока. Так, да. Така. Какво да мисля? Трябва определен план, който да се следва относно тренировки и подготовка. И определено повече тренировки, които... Как да кажа? Повече тренировки, примерно с задачи в тях, да може да се обработват, нали, определени техники. И така. Да, повече подготовка, нали, към техника, сила. Кажи ми, след тази успех в Алжир, получих ли допълнителна мотивация да продължава да тренировки, да продължава напред? В принцип, да, получих мотивация и искам да продължа напред, но, нали, както
едната страна се иска нещо, така трябва и от другата страна се подпомогне с нещо. Разбира се, и аз мисля, че и Българска федерация по джудо трябва да има някакъв интерес към тебе, защото ти сега по принцип новото поколение за джудисти спортни джудо в България. Да. Кажи ми, аз знам, ти бях в Русия на лагер. Да. Январ месец. Да. Кажи нещо за тази лагер, за твоето участие. Ти за първи път бях в Русия? За първ път бях в Русия, да. Какво твоето впечатление? Еми, много ми хареса впечатлението, че дисциплината е на много високо ниво и се тренира много здраво там. Не като, примерно, при нас в България, да си прави мухабет, както се вика. Там се тренира на много високо ниво, много здраво и много добра и силна дисциплина. Как ти мислиш, тази лагер, който ти участвал в Русия, дава ли за теб допълнително някаква мотивация или някаква сила да ти мога да спечели медал на Вължев? Еми, със сигурност, там се борих с много хора от различни държави и със сигурност обмених доста опит и ми е помогнало доста това. Добре, твоите треньори тук в България, в град Пазарджик, Георги Георгиев, Величко Серев, Видин Василев и твоите партньори тук по тренировка, какво казваш на тях? Аз мисля, че те много години да помагна за тебе да развива твоите таланти в тази посока. И искаш да нещо кажа за тях? Еми, какво да кажа? Добри треньори са. Помогнали са ми през годините. В момента пак ми помага. Добре, а какво според теб, какво трябва сега за тебе да развиват повече твоите талант в джудо на високо спортно ниво? Какво сега трябва? Как ти мислиш? Ами според мен, за мен ли само става въпрос? Да, за тебе. Да. Еми според мен би трябвало да се направят, нали, индивидуални тренировки с задачи, усъвършенстване и така нататък. Планове на следващи 2-3 месеца напред, можеш ли нещо да кажеш? Какви планове за тебе? Еми, планове като състезания, международни лагери и така. Добре, Борис, искам да пак каже поздрави на тебе. Благодаря. И пожелавам продължава тази посока, развива своята талант, представя България на световно татами. И ако така да случва, да виждам тебе на Олимпиада в Лос-Анджелес. Дал Господ! Да. Благодаря всички и треньори, и партньори на Борислав, кои да помогнали него да спечели сребрен медал. И не само в България, и партньори, кои да помогне и в Германия, и в Русия. Може би дано за напред да печелим още повече медали. Да, да. Гледайте Planet Judo и довиждане! Довиждане!